Здравейте, хора! Здравейте в последния влог за морето тази година. Наистина беше супер яко сега. Надявам се и на вас да ви е харесало. Ние искрено се забавлявахме. Сега ще ходим като за последна плажа на морето. Даже ще се гмуркаме малко с Ивак, с някакви такива очила сме си взели. Гмуркачески очила за тескинта, брат. Супер много вода влиза в тях, ужасно кенсър. Цяло и днес няма да бъде някакъв много дълъг влог. В смисъл такъв, че просто ще си ходим на плащето. После пак в някое заведение сигурно ще хапнем нещо такова. И така, утре се прибираме за София. На съжаление трябва да продължа да пачкам, имам много неща да им правя ревюта. Така че продължаваме с ревютата от другата седмица най-вероятно. Тук още разбрах, че днес ще се виждаме с Fire. Днес Fire рапъра, но с Fire Sword от BEC. С него не сме се виждали от може би 2 години, от една нова година не сме се виждали, май. Не съм сигурен, мисля, че от тогава да не сме се виждали с него. Така че сега ще се видим за първи път много време. И ще бъде супер якото Classic Old School BGC момент ще има днес по някое време. Наистина тия влогове се получиха много яки. Смятам, че съм направен от най-яките влогове от морето тази година като цяло. Наистина се постарах супер много да изглеждат окей, да са готино заснети, да са готино поднесени за вас. И цяло да има някакви готини неща, които да гледате. Едитването на лаптоп, хора, наистина беше адски трудно, имайки преди, че използвах тъчпад и наистина това адски много ми затрудни едитването, дори го дължи като време, някои от клиповете съм едитвал повече от 1 час, час и половина примерно. Ако имах повече време, ако имах мишка, смятам, че даже още по-добре ще да направя влоговете. Наистина ми е супер, супер тъжното, че утре трябва да се прибираме в София и просто свършвам морето някое. Допреди малко бяхме на плажа, беше супер яко, карахме водно колело даже, имаше супер много медузи вътре. Истина много ще ми липсва морето и много ще ми липсва това място, защото мен адски много ме кефи, а в София знаете каква е лудница, знаете колко много хора има и винаги е някакво мазало и цяло не можеш да си починеш толкова много. Сега като за последна вечер отиваме на Слънчака, там ще се видим с Fire, който ни е взел два тарикатски бургера. Това са ни любимите бургери в това. В Слънчев бряг, шаут-аут за огромно бургер, най-лудите върната. Хора с Fire сме в Слънчака! Това е Fire от BGC. Най-лудия. BGC. Fire Sword. Отиваме се, разбиеме. And I've been counting days to get away.